Браво бе, ти мина всички граници, 8 часа сутринта е. Са ще ти обясна. Изобщо не искам нищо да ми обясняваш. Чакай! И няма къде да те чакам. Чакай, какво правиш бе? Какво правя ли? Аз какво правя? Аз разчитвам, а ти се изнасяш. Свието ми, че в ръцете ти не спя, че ти липсвам и не ти звъня. Имаше ме, сриваше ме, другите извикай сега, да те прегръщат вместо мене, аз преглътна го това. Ти ли ме рази, ти ли ме уби, ти ли на парчета ме остави, който ще сложи, много ти личи, повече от мене те боли. Ти ли ме рази, ти ли ме уби, парчета, ме остави лоша новина, знаеш ли съм аз, тази дето трудно ще я забрави. Добре си или не, спрях да питам, все едно ме.